Топоподаването беше изключено около 9 часа тази сутрин. Гневни абонати сигнализираха в ТВН за поредното спиране на парното без предупреждение и недоумяваха защо монополистът има сайт, на който ни уведомява за проблемите абонатите си своевременно. Според Момчил Каракашев, в този район прекъсванията на топото са често явление. По принцип, днеска стената разбрах, че парното не работи, значи често се случва в нашия квартал. Обикновено има някой път има аварии, които не са предизвестени. В момента, даже ако не се лъжа, пак има авария и не е довършена. Там може би това е причината да няма парно. Никой не е предупредил, че спират парното без. Обикновено в самата наредба на топофикация, която е приета, пише, че ако няколко година е на над 12 градуса, тогава по принцип се спира парното. В момента в това време няма 12 градуса и затова парното по принцип не мога да ви кажа защо е спряно. Оказа се, че проблемните кранове трябва да се подменят. Служителите на фирмата работеха по две шахти, подменяйки повредените съоръжения. Според тях, след ремонта ще бъде необходимо още доста време, докато изпразнените инсталации отново се запълнят с топла вода. Според изпълнителния директор на топофикация Русе, Севдален Желев, става дума за малка повреда, която бързо ще бъде отстранена.